Здравейте, мили хора! Казвам се Димитър Йорданов Стоянчев и съм управител на фирма Стоянчеви ЕООД. Включвам се, за да ви покажа един от нашите обекти, който се намира в Германия, град Улм. Работим съвместно с немската фирма Нолер. Исках да ви покажа нашата работа и качество, с което работим. Ето, приятели, обекта, който го правим съвместно с фирма Нолер. Ако искате и вие такива прави стени и кофражи, ето, вижте как се работи. Ето ги горе игне и румката, връзват арматурата, малко стана за завършване и почваме да затваряме. Ето, приятели, тук съм вече горе. Ето, тук започнали сме да затваряме. Вижте, приятели, вижте как се прави врата. Перфектно състояние. Ферти, комплет ферти, но тюро обе. Вижте как се правят прави ъгли. Вижте нашия кофраж, с който работиме. Изберете качеството. Екран фара. Wie geht's bei dir? Ja, mache ein Video. Вижте как са направени кофражите. Ако искате вие такива, вижте, тук сме затворили. Перфектна работа. Бързина, качество, немско качество. Ето. Това е обекта, в който работим. Изпълнявам.